Без да губим повече време, минаваме към среща номер 3. Тази среща от картата на SFC 9 Fast and Fury, тя ще се проведе отново в стил K1. Категория 86 кг. Рундовете са 3 по 2 минути, а състезателите. Пристигналият чак от бяла Пламен Петров срещу софиянеца Александър Станкович. Така, нека видим първо кой е Пламен Петров. Пламен Петров е състезател на спортния клуб Минотавър Бяла. Там той се развива под ръководството на Валерий Станчев. Пламен започва да се занимава с боя в стойка през 2013, като преди това е тренирал граплинг. Има множество златни, сребърни и бронзови отличия от турнири по лоукик и K1, като през 2018 става републикански шампион в кик лай контакт. През тази година прави своя професионален дебют, записвайки загуба. Дали е готов да поправи това в първото си голямо участие на сцената на SFC 9 Fast and Fury? Това само сблъсъка му с Армеец София ще покаже. Аплодисменти за Пламен Петров! Вече е готов да влезе в клетката. Срещу него тази вечер ще се изправи Александър Станкович. Александър Станкович започва преди 5 години да тренира кикбокс и муай тай в Германия под ръководството на Стефан Фелмер, където записва и поредица от аматьорски мачове. През 2017 прави пауза от 6 месеца заради контузия, след което се присъединява към елитния софийски клуб Армеец с треньор Марио Кирил. Това му донася и медал от републиканското първенство тази година в Шумен. В момента той е част от младите надежди на тимът от София. Аплодисменти за Александър Станкович! Пламен Петров, 28 години, 186 см, 86 кг. 6 победи, 3 загуби, 0 равни. В червения тъгъл Александър Станкович, 28 години, 183 см, 86 кг. 0 победи, 0 загуби, 0 равни. Нека двубоят започне сега. Старт! Третата среща за вечерта, дигаме килограмите, 86 кг е категорията. Ще видим кой от двамата ще тръгне по-агресивно. За момента Станкович сякаш загражда своя суперник.
не отстъпва центъра на ринга. Сега това ляво круше попадна. Още едно. Защитата на Петров на моменти увисва. Още един удар в брадичката. Но ляв-прав, този ляв-прав вече за четвърти път попада. Макар и не с абсолютно пълна сила. Виждате, че позачерви сериозно лицето. Сега вече и челото на Петров. Станкович явно добре е разучил съперника си, тъй като постепенно по етап много атакува по един и същи начин. Отстъпва две крачки назад, след което следва атака. Сега този път левият прав се размина, но дясното куше попадна. Ще трябва да вкара и хиковето в обращение, или поне Майгери, за да държи на разстояние съперника си. Защото виждате колко настоятелен е Станкович в действията си. Още една добра комбинация за него. Кик в тялото. Фронт кика на Петров не беше успешен. И сега следва нова атака на Станкович тук някъде. Поразлюля той сериозно. Удари в тялото. Започват да натежават ударите в лицето на Петров. Ето че сега той опита нещо, с което да отблъсне съперника си. Комбинацията не беше кой знае колко успешна. Търси клинча сякаш за секунда там. Получава още един ляв прав. Този път добре се предпази от съперника си. Така ли сте завършили този клинт? Да, няма се нова атака, така че двамата се оттеглят в заслужена по-скоро почивка. Петров все пак успя да се възстанови. Ще видим дали е достатъчно, за да продължи по нормален начин участието си в срещата, тъй като понесе редица удари в своето лице. Ще бъде много важна сега подкрепата на неговия треньор и това, което той ще му каже. Дали всичко няма да бъде решено още в рамките на втория рунд? Да вдигне по-високо ръцете ми се струва, че са указанията към Петров. Да, разбира се, също да бъдат по-прибрани към лицето от това. Виждате една от продължителните серии на Станкович. Начало втори рунд. Да видим сега дали сте променили стратегията си Петров и по какъв начин ще го направи. Тръгна в атака, вместо това получи ляв в лицето си. Не отстъпва и педя от октагона Станкович на своя опонент. Трябва да бъде малко по-активен Петров, който не желая да продължи участието си по подобен начин в срещата. Виждате, че нова серия от удари попада в лицето му. Десният прав също беше точен. Сега се втурва топ атака. Какво ще постигне с нея? Сякаш подцени малко ситуацията Станкович. Не се вложи достатъчно и може да съжалява. Левият прав на Петров попадна в целта. Сега нова серия на Станкович. Притиснат към клетката. Петров ще трябва да се завърти, да излезе от така създавата ситуация. Ето, че го прави. Внимава вече за краката на съперника си. Не прецени сякаш добре разстоянието до клетката и отстъпи малко по-рязко. Сякаш се забелязва вече в умора и в действията на Станкович. Не спира да пласира удари, така че е съвсем нормално това. Фронт киковете на Станкович са по-успешни от тези на Петров. Свършват сякаш по-голяма част от работата. Много притиснат към клетката, опита се да се върне средата на октагона. Петров получава серия от удари, лестра след това и 10 пъркът. Този лоу-кик не беше лош като за финал на срещата. Може би, ето и тялото. Ще видим какво
ще се случи сега след края на този втори рунд и какво ще преценят съдиите? Да, срещата продължава. Разбира се, вам се получава заслужена почивка. Ето отново от тренера на Минотавър, съветът от председател си да вдигне малко на високо своята ръце. В моментите, в които отстъпва назад, тренира се, вижте част от повторението, показва точно сега. В моментите, в които отстъпва, Петров сякаш хваля и без отстъпва. По-кратки тези части, това е точно така, защото се играят 3 части по 2 минути в първите 3 срещи. И въпреки това виждате колко уморени са и двамата състезатели, както Петров, така и Станкович. Дали сте тръгнал отново в атака Станкович или този път ще изчака, тъй като до момента по-скоро той води в атаката. Тръгва напред Станкович. Рискувам с тази свалена лява ръка, ето че получава серия от удари. Последните два кика не бяха съвсем успешни, иначе можеше ситуацията да се осложни за Станкович, който сега тръгва в атака. Какво кик беше това? Налага се реферът да отброява. Показва му Петров, че може да продължи участието си в срещата. Така че матчът продължава. Лошо влизане в клинча беше това на Петров. Наведе прекалено много главата си. Сякаш не вижда си вече къде е неговия съперник. Това вправо тясно, че хайкик на главата на Петров. Серия от удари вече 7-8 станаха те. И ефектен лоу кик и ляв прав след това. Удар в цялото. Сигурно се нарушава дишането на Петров. Фронт кикът на Станкович свърши работа. Дали този удар с коляно не падна в главата на Петров? Да, точно за това го предупреждава в момента съдията, да внимава с колената. Коляното в главата ще коства една точка на Станкович. Продължава срещата, след малко остана до нейния край. Отново колената влязаха в обръщение, така че арбитъра прецени, че не бива да спознява ситуацията. О, сега добро, десно кошебе, това сякаш на Петров, макар и хаотично. Ето че сега обаче той е повален на земята. О, кикът на Станкович свърши работа. Остават 10 секунди до края на този момент. И на мача като цяло. Предимно за Петров. И ще видим какво ще бъде решението на съдиите. Срещата между Пламен Петров и Александър Станкович завършва с равенство. Извинявам се. Съдийските гласове. Победител Александър Станкович.